Ами някъде около милион, мисля, че стана. С новите трибуни, с обликалните обзавежданията, и имаме още така идеи да разширим голяма част от тази спортна база. Предвиждаме също така една закрита спортна зала малка в оная част да направим. Тя ще бъде възложена следващата година като инженеринг, проектиране и изпълнение. Както винаги, община Несебър с така примерени средства в спорта, защото ние финансираме и образованието, и социалната политика, и така правим и много други капиталово строителство, но в годините винаги се стремим да поддържаме спортната база на територията на община Несебър. На времето община Несебър беше предпочитана за зимна подготовка, имаше много терени тук, но в годините реституцията, когато промените в България и в Европа, много хора си върнаха зимите и така може би недооглеждани. Ние сега възстановяваме тази спортна база и се надяваме да така привличаме футболни клубове в през зимния период, защото зимата най-добрата подготовка се прави на нивото на морското равнище, не на планина. И затова ние гледаме да отговорим на изискванията. Така скромни средства, така няма много помпозност, няма много скъпи съоръжения, но пък функционални неща, които да подпомагат и най-вече за развитието на детско и нощната школа. Вие видяхте тук тези прекрасни деца от Несебър, които се развиват, и президента ще каже колко деца в школата, как работим и треньорите. Имаме така виждане да направим и малки футболни игрища, пръснати в новата част на Несебър. В стария град направихме една спортна площадка, която е функционална и за футбол, и за баскетбол. Там вече имаме и баскетболен отбор, който наистина жени много успехи на републиканските първенства. Така че във всички спортове, които се стремим да развиваме, особено пък във футбола, футбол е с традиции на територията на община Несебър. Съм доволен, че днеска открихме това спортно съоръжение. Казахте, ще строите нова зала. Каква ще бъде нейната функционалност и предназначение? Ами тя не е голяма спортна зала. Ние имаме идеен проект за една голяма спортна зала. Ето тук горе на площ от 18 декара. Но на този етап не ни е приоритет, поне аз като ръководител на общинската администрация, защото ние искаме да направим центъра на града, имаме да правим много други съоръжения, правихме детски градини и по етапност тази зала, може би в годините по-нататък ще я правим, но тази зала и още една, която проектираме в новия град, тя ще бъде най-вече за тренировки. Ще има и за публика места, но няма да е от типа както са големите спортни зали, защото това е по-скъпа инвестиция. На този етап тя е бавно възвръщаема на територията на община Несебър, но ние искаме да направим тази спортна зала, защото имаме много други спортове, които искат закрити площи, като баскетбола, като волейбола. Вече имаме и художествена гимнастика тук, деца. Дори утре откриваме, не, на 9-ти по-скоро откриваме площада на град Несебър, където имаме барелев на именитата Жулета Шишманова. Така че се надяваме с тези спортни зали, те са по-маломерни, да те да бъдат повече за спортна подготовка. Пък плюс това има интереси от хотелерите, които в началото на сезона идват също спортни отбори и питат има ли закрита спортна база. В тая връзка я правим най-вече за задоволяване на нуждите на нашите футболни, нашите спортни клубове. Думите, разбирам, че общината иска да развива спортния туризъм, сериозно? Ами, това е традиция тук, която в годините малко така се измести. Пак казах, че с реституцията, с промените тогава, много спортни неща, тук имаше 4 футболни терена ето в тази територия. За жалост вече ги няма, но ние по-малко възстановяваме с изкуствени игрища. Ще ремонтираме в Равда терена, в Обзор в момента предстои също такава нова трибуна. Имаме проект и там предстои текат процедурите по избор на изпълнител. Едно хубаво спортно съоръжение, модерно Обзор. Имаме и идейни проекти, работни на съставни селища в Оризаре и Гильовца, но на този етап казвам всичко е приоритет, защото всичко е свързано с средства и ние се стремим да разпределяме средствата, да стигнат за всички дейности. Отборът този сезон се представя доста добре. Какви са целите всъщност? Някъде се прокрадва мнение, че има шанси за А-група. Е, вижте, аз и президента е тук, не сме говорили за конкретни цели. Да, има идеята да играят и най-вече да играят така младите
футболисти, да развиваме тези деца, които, защото спорта, нали, не е казвам, че всеки, който играе в футбол тук и в школата, и в големия отбор, може да продължи и може да стане, но поне от футбола ще се научи на дисциплина, на организираност и така. И много е важно в началните години всички тези млади хора да имат, деца казва, както се казва, футболна дисциплина, да имат спортна дисциплина.